А това, че обиждате българските граждани, че само част от интелигентите имали електронен подпис, тези, които нямат електронен подпис, не са интелигентни според вас. Това е ваш проблем. Но със сигурност не приемам, господин Славов, вие да обвинявате мен и колегите ми от БСП Лява България, че сме против електронна идентификация. Ние сме против начина, по който вие го въвеждате и с този закон. И в следващите текстове ние ще имаме възможност да се аргументираме за какво точно сме против. Но не става въпрос само за лични карти, така както вие мислите, а за електронното гласуване не е тема на днешния закон. Но така или иначе, ако смятате, че с приемането на конкретния текст и текстовете от закона ще имате основание да обявите, че в бъдеще ще облекчите българските граждани, те първа хората ще разберат тази лъжа, тъй като няма да има облекчаване в голяма степен, такова каквото има в другите страни, с приемането на тези текстове. Електронната идентификация трябва да е универсална. И аз ви обърнах внимание, че вие предвиждате различни идентификации за различните сектори, за различните услуги. И не е коректно сравнението с това, което се прави по електронен път като подаване на информация. С електронна идентификация се залага българските граждани да могат да ползват услуги и да се установява кой точно, на кого точно се предоставя тази услуга. Колеги, народни представители, ето и първото основание, с което ние се въздържаме и сме против конкретните текстове в предложения законопроект. Това е към колегите, които преди малко ме репликирах. Няма конкретен текст в закона с решение на нас, народните представители, тези, които сме избрани от хората, а се предлага регламента и всичко, което ще бъде следствие от тази електронна идентификация и начина, по който ще има електронен идентификатор всеки гражданин, да бъде с определение от правилника за прилагане на закона правила. Колеги, какво точно приемаме и какъв текст приемаме? Нещо, което не знаем. И това беше основание и към вносителя да е ясно, след като се предлагат тези текстове, какви правилници се предвиждат. Сами разбирате, че можехте и с два члена в този закон за електронна идентификация да регламентирате Министерски съвет и Министерство на вътрешните работи да издаде наредба и правилник за електронната идентификация и да има прият закон. Моля някой от носителите, тъй като има и замминистър в залата, да обясни или поне да поеме ангажимент какво се предвижда в този правилник. Ако знае, разбира се. Благодаря ви. Сега зачитам ви текстовете, които са, меко казано, притеснителни и странни. Според алинея 1, в определени сектори на държавното управление физически лица могат да се идентифицират чрез секторни електронни идентификатори. В алинея 6, секторни електронни идентификатори може да се установяват и от частноправни субекти. Какво се опитвате да наложите чрез този закон? Електронна идентификация, която може да се ползва за информация от частноправни субекти, за предоставянето на услуги от държавното управление, сектори на държавното управление. Каква ще е точно електронната идентификация в здравеопазването? Някой може ли да отговори на въпроса на доктор Райнов? Защото в публичното пространство и от вашия министър чуваме заявено желание за пръстов отпечатък. Пръстов отпечатък ще има в електронната идентификация за сектора здравеопазване ли? И ако това се случва, на кой пръст? А този пръст ще изключим ли от наказателно-процесуалния кодекс отпечатъка при разследване на престъпление? Защото тази информация, уважаеми колеги, е предвидено с тези текстове
да се установява от частноправни субекти. Недостатъците на текстовете, които се предлагат, са много и това са възраженията, които имаме от БСП. Добре е да има изчистен модел на електронна идентификация. Такава, каквато може да ползват българските граждани за всички сектори. И пред митническите органи, и пред данъчните, и пред здравните органи, и за услуги от всички държавни администрации. Какво се опитвате да направите, колеги? Различни електронни идентификации и личен документ с такава идентификация, и гражданска карта, и на електронен носител, и на флашка, и документ. Сами разбирате, че това, което предлагате, не звучи сериозно. Не отклонявайте вниманието на българските граждани. Става въпрос за биометрични данни, но хората разбират, че става въпрос за отпечатъка, който е от техния пръст. Това иска министър Москов, който вие подкрепите. Който създаде такъв хаос в здравната система, че дори и с този закон вие му помагате този хаос да е още по-голям. Иначе по отношение на цената, уважаеми колеги, уважаеми господин Тренчев, ще стане ясно след решението на Министерски съвет. Не е ясно от тези текстове, които са предложени. Защото е заложено Министерски съвет да реши колко ще струва това на хората. И да обяснявате, да давате пример с вече съществуващи банкови карти, мисля, че защитата на тази електронна идентификация, на данните на всяко физическо лице, които ще са, трябва да бъде на много високо ниво и за успокоение на хората. Съмненията към вас, управляващите, са именно в тази посока. Затова и в дебата за електронна идентификация стигнахме до електронно гласуване. Стигнахме до база данни на физическите лица. Защото хората се притесняват. Притесняват се господин Байрактаров именно от тези биометрични данни. От този пръстов отпечатък. Че когато го има в база данни, дори и в здравеопазването, трябва да има промяна в наказателния кодекс, да се изключи този пръстов отпечатък от наказателния кодекс, да не се появи в някое престъпление. Знаете ли защо? Такова е доверието към вас по начина, по който работят институциите с вашето управление. И вие трябва да гарантирате, че това няма да се случи, за да бъдат спокойни хората, които са ни избрали. И аз защитавам и изразявам техните притеснения да браните статуквото на сегашния формат управленски. Като Патриотичен фронт най-вероятно изразявате и позицията за тези биометрични данни в здравеопазването. Нека да е ясно на хората. Иначе, за притесненията на хората, мога да ви дам един съвет, да попитате господин Цветан Цветанов, когато беше разследван, дали даде биометричните си данни и поради какви причини не се съгласи. Благодаря ви. В алинея 5 на член 20 е записано: удостоверението за електронна идентичност се издава със срок на валидност 5 години, колеги. Как ще има електронна идентичност на лична карта, на документ за самоличност, който се издава за 10 години, със срок на валидност 5 години? Тоест, тези, които искат да имат електронна идентификация на личните си документи, ще трябва да се ги преиздават през 5 години. До какво ще доведе това? До събиране на повече пари от администраторите за сметка на този, който иска да има такава електронна идентичност на личните си документи. Този срок от 5 години или трябва да бъде 10 годишен, какъвто е срокът на личните документи, или просто това, което обяснявате, че става въпрос за облекчаване на българските граждани,
е ново бреме за събиране на пари от хората. Пари от всеки български гражданин, който иска да е съвременен, да ползва тази електронна идентичност и да не носи няколко граждански карти за отделните си идентичности. Пари, които събирате в гардероби. Петкрилни гардероби, колеги. Колко пари ще вземете от българските граждани? Правя предложение за промяна в алинея 5 на 10 години. Благодаря ви.